Дами и господа, този поздрав е специално направен за Али, за жена му Орхание и Ариф, Гюлсу шефката от Холандия, най-баре Анди Бари, Амстердам! За най-добрите в Холандия Али, за жена му Орхание и Ариф, Гюлсу шефката, Бабарда е Вали, Гармина Али, за жена му Орхание и Ариф, Гюлсу шефката се върви, Абела Кая Гили за най-големата фирма Стач Агенс от Холандия. Хайде всички, Бабаро Анде, Андо Холандия, Яша бе Али, за жена му Орхание и Ариф боса, Гюлсу шефката от Холандия, о, Али, за жена му Орхание и Ариф боса, Гюлсу шефката си боса на Холандия. Всяка майка такива не ражда, те са вълци единаци и си подбари фамилия. Капа бара в Тумен, Вали Гарми Нали, за жена му Орхание и Ариф боса, Гюлсу шефката пак и върви, върви. Холандия са хората, а Канади Кенто Али патрона искат тебе да свалят. Али патрона, най-големите о най-баро Андо Холандия, те са постигнали всичко, те са номер едно в Сашево, като тях няма и няма да има. Вали Гарми Нали, за жена му Орхание и Ариф боса, Гюлсу шефката пак и мърви. От Холандия бакарен душман, ние сме най-силните в село Сашево. О, да са легендите на Холандия! О, баре Думу, како баре Телеско от Холандия! Той човека, 100 човека! Вали Гарми Нали патрона, пак ти върви от Холандия до село Сашево. Обарвало е леле обаре, кала са вречаве ме фамилия наше пера.